Wait, that's not Sunny Beach. It's not Sunny Beach, guys. Where are we? Ти си пак същия, съвсем същия. Дрехите не са променили твоето лице, а нима ще променят душата ти, мислите ти, обичта ти. Не, не, не. Ти не можеш да бъдеш друг, освен човекът, който се смее. Какво остава, освен че съм добре да се престоря, що ме излъжат нещата, които да дам, стискам и умрук. И знам, че да се примиряваме просто е срам. Ще бъда тук и там, всичко от себе си трябва да дам, стискам и умрук. И знам, че да се примиряваме просто е срам. Ако отсяра вратата, те доквитват дота. Yes, Daddy! Тук да снимаш надолу, брат, краката си. Че едно съм в някаква видеоигра. Баба, то тук е много риски, брат. Еба се якото.
Виж как са постопли някак си или просто много сгряти, брат? Мисля, че сме много сгряти. Ще им там на печеста? Може да хапнем? Да? Ако си гладен. За 5-10 минути. Здравейте. Какво стана? Ще напуснеш ли? Той е най-ескортвана даже до... О, братле, там новата ерия. Тук, да. Почва снега. Да. Сменяме зоната направо. Сменяме зоната, да. И сега там като отидем направо лодинг индикатора, мапа трябва да заредим. А пък там ония човек на тази мания ще ни даде квест. Квест за новата зона направо. Той ни експандва мапа. И такъв казва ни какво да очакваме от новата ерия, какви са опасностите и каква ни е мисията направо. Да. Но такъв момчета, спасяйте се. А? Направо как? Тук сега що няма сняг? Не, тук има. Обясни. Какви работи? Кой е правил тази игра? Кой е мапвал? Да. Бас паляка. Много такъв транзишън никакъв. Обаче тук почва да става тежко. А ни... аз потънах направо. Не, що? По снега е добре. Аз потънах, бе, брат. В София се вижда. Виж докъде стигата? Ти не, то това е нищо не. След тея ще има още 100 сигурно, брат. Трябва вървим да стигнем до Бе, братляш, то потам така зоверската. Зверски потъвам, брат. Да. Може би трябва с... Да. За снегорин направо, Отивам на... до Черни връх с снегорина. Това само снега къде са И тук, уважаеми зрители, виждате купчина фекалии с течаща вода. Трябваше да вземеш една. Брат! Това някой път трябва да се направи наистина. Това наистина трябва да се направи. Ама е само такъв гъзник, брат. Да, дето се го сложиш от нея там. Лъс гъз. Ти стига. Това, братле, виж сега. Виж от тук как водата отдолу реално тече. Да. Как си личи. Само направо тук стъпваш и И всичко се 30 метра разтваря, пада, почваш. Ние май сме добре, брат. Ние май сме добре, ако има. Това ще заспал вулкан. Май не сме добре, брат. Заспал вулкан. Лави, ние с сноуборд на лавата. Той ще е Титания в сноуборд. Не, с лъс гъз, брат. С шината. Бягаш от лавата направо.
Бай тук. Обаче се върви, брато, добре. Да, върви се. Имам надежда. Направо с гъса и тук само надолу към София. Нървете изобщо... Всичко за... Като по филмите. Всичко се унищожава за тебе, обаче не те настига, брат. Не може да настига. Отзаде някакви кълбета направо. Някакви дървета падат, избухват, брат, в експлозии. Направо. Майкъл Бей стайл. Майкъл Бей. И ти направо, както се хвъзгаш, пропадаш в някакво подземно ниво, където продължаваш да се таковаш с нагъзника. Някакво 50 метра пада, свободно пада. Така. Нищо няма, падаш на гъс и се изтупваш после само. О. Или, брат, с сноуборд, мазна засилка, цак по рампата. Точно, да. И се мяташ. Честно. Минаваш отдолу по треката. Да. Задно салто. Братле, той е друг свят тук, е тилт си. Честно. Наистина е друг свят. Ва. Направо китайци не може да гледат. Така. Време е за пътя на обратно. Да видим как ще е. Същия маршрут ли се вземе? Аз не знам друг какво. И аз... Само може да следваме някакви колчета, ама къде ще излизем, брат? Съзнай. Къде ще излизем, нямам идея. Да. И оттам как може да се приберем, пак нямам идея. Да. Може да питаме някакви хора, ама... Сега тук... Нищо, дай това. Дай по нашия си. Пък друг път ще минем по друг маршрут. Да. Точно. Дай да цепим напряко тук надолу. Направо може да бягаме. Да. Обаче с дига надолу е по-яко. Да. Как се избира направо. Супер резервно. Spoke too soon. Какво темпо направо се кихне. Да, нали? Мега стабилни. Не, сега определено надолу ще не е малко по-бързо. Направо се прибирам, удрям си душ, правя този verification, прави си един омлет, маняк, и лягам да спа, честно. Честно. И ставам чак утре. Пак към 5. Да. Ще направя сутринта рано. Даже ако си легна рано тая вечер, както имам план вече, сутринта като стана, ще си направя тренировки това и към 11 пак ще ми се преспи, брат. И ще легна точно преди нощната да се наспа. Да. И ще стана вечерта и ще съм свеж. То ще е май най-добре. Да, то така е най-добре. Защото, да. Иначе... Цял ден ако си на крак, смисъл да правиш някакви работи... И после нощна... Вечерта ще е тежко, май. Да, то е тежко. Даже доста. Как да.
Само секунда да изключа това. Няма проблем. Кое? На колко процента сме? 79. 79% лек. Вай, кораба леко подминахме, брат. Друго нещо, което бях казал преди няколко дни беше: господине, вие добре ли сте лек? Стигне, бе. Само трябва да ви навръщане. 87. Аз не искам и до София. Аз ще гриба на връщането, да. Защото после като стигнем плажа, аз лягам. Искам да се уморя малко. Да го вземем на спринт. Да го вземем на 100 метра. И гри. Ние може направо да не се виждаме, маня. Толкова да сме малко. Стил. С мантията ни видим. Yes. Той завива към нас. Виж какви вълни прави този кораб пред лек. Малко да е малко живе към острова. Не, няма проблем. Завива. Тук сме! Помощ! Сега направо пускат със сирените, идват да нас спасяват. Ма някак... Завива! Той изкача към нас, лек. Вай, представяш си да... това да е брегова охрана всъщност, лек. Лек да си по-малко. Той много бърза. Не, далече, момчета. Далече е направо. И, дами и господа, надпреварваме се с корабът. Аз следя, в момента не обръща курс, вече е напред само. Какво? Това ма кораба, на който бях пиратски. Пиратска? Да, кораба. Дали? Толкова той ти ответ към социалната си. Айде, дай. За сега сме добре, само да видим следващия му курс кога ще го обърне. Да, насам. Защото той ще свие още малко наляво, но мисля, че сме окей. Той отива към Света Анастасия. Да. Ами, принципно... Кой е то кораб, ли? Не мисля, брат. Това е рибарски някакъв, брат. Такъв, как се наричат? Да. Не вярвам. Сега представяш се, обръща към нас директно. С форс. С форс, лек.
То между другото е по-бързо да избягаш киното, отколкото да плуваш. Да. Е много мазно, маняци. Колко кораба има до нас? Ние сме по средата на нищото. Направо. И подминаваме и тоя маняк. Деца мисли за много генгста. Какви работи има на кораба, брат? Това кранове ли са някакви? Са гуми. Да сме толкова късно тук. А? Що да нямам право? Тя знам. Принципно, брат... Не знам. Какво дали имам право? Да сме тук. Трябва да нямаме. Има някакви канали, де до някъде мога да поети. Не съм до... Няма знаци. До света... Къде са табелите, лек? Това е сега до света Анастасия. Принципно не би трябва да мога да ходим, защото нямаме връзка с други кораби. Как да ни нарисли кораб? Маняци, ние сме любители, не сме знаели, че не може да отидем и трябва да се върнем. Ако някой каже какво прави тук, там е лесно, нали? Ще кажем, не сме знаели такова, там е сета. Да. Въпрос е да не го изядем, разбираш? Да не изядем кораба, ли? Точно. Той е някакъв петролмайстър, лек. Ами маняците са тъпите малки лодчици с моторчета, да. С джетовици правят. Да, бе, виж гоня маняки е там, виж? Бай, как се чува кораба, лек. И сега както е така, прави пълен лав към нас. Зад нас, човек, на Да. Направо, брате, директно ти е това. 90% маняци, 10% остана. Вече виждам преди това. Аз виждам секшопа на сталността си. Няма ли някакъв уебсайт, където може да погледнеш маняк? Кои кораби къде се намират и къде отиват в момента и какъв им е филма? Има уебсайт. Да знаем тук какво минава и кога минава и направо да се изстреляме като истински гангстери. Чай да проследим това откъде минава, защото той следва реално маняци. Той следва там пътищата, магистралата. Магистрала Ямбол-Бургас, лек. Ау!